попитам какъв е напредъка по анализа, който бяхте направили и който ни презентирахте през месец април относно проблема, който изпитват хората в страната с неприятно излъчваните миришещи вещества и какво се е случило 6 месеца по-късно. Но въпросът, който имам днес е друг и той е свързан отново с въпрос, който вече съм задавала и ще го задам отново. И очаквам наистина конкретен отговор и може би колегите в ресорните дирекции също биха могли да се включат, ако вие, господин министър, прецените. Защото съм помолена от избиратели от моя избирателен регион и от страната, които миналия път не са останали удовлетворени от отговора, който са получили. Въпросът, който ще повдигна, господин министър, е свързан с изгарянето на RDF от тецовете в страната. Няма, господин министър, случаи в Европейски съюз, поне по информацията, която ние проучихме, да бъде издадено разрешително на инсталация за изгаряне на въглища, пригодена да изгаря въглища, да и бъде позволено да изгаря модифицирано гориво. Огромно е притеснението на жители в Сливане и други региони, че топлоелектрическите централи възнамеряват да продължат да изгарят модифицирано гориво. И аз нямам информация, ако вие имате, докажете, че е така, че в България модифицираното гориво, което се изгаря с произход България, отговаря на стандартите за качество. Защото ние имаме друга информация. Още повече, че тецовете в страната, отново по наша информация, не отговарят на технологичните изисквания да изгарят отпадъци. В случая конкретно те трябва да функционират като инсинератори. В тази връзка, как ще удостоверите и как ще докажете, че изгарянето на отпадъци от ТЕЦ Сливен, ТЕЦ Перник и редица други тецове в страната ще бъде напълно безопасно? Като наистина ви моля за конкретни отговори. Как ще докажете, че контрола, който държавата упражнява и по-конкретно върху устойчивите органични замърсители, в случая диоксини, в района на тецовете е достатъчно надежден и осигурява безопасността на здравето на хората? И конкретен отговор. На какъв етап са процедурите по издаването на комплексните разрешителни на посочените инсталации и ще преиздадете ли нови комплексни разрешителни? Моля ви наистина за конкретни отговори. Ние сме тук, защото сме от страната, на която всички заедно да помогнем на хората. Затова, моля ви, нека да задоволим нуждата от информация от страна на нашите избиратели и да направим така, че те да са сигурни, че това, което правим, и законодателната и изпълнителната власт обезпечава тяхното здраве и съответно околната среда. Това е призива към вас. Благодаря. Господин министър, заповядайте. Уважаема госпожо Султанова, уважаеми дами и господа народни представители, във всеки конкретен случай, на всяко инвестиционно намерение, то се процедира самостоятелно и отделно предвид спецификата на самото инвестиционно намерение. За това екипа е доста широк, за да може да отговорим и конкретно при нужда на така поставените въпроси. Ако питате за Сливен, там процедурите са две. По ОВОС и по издаване на комплексно разрешително. В момента процедурата по комплексното разрешително е на фаза обществено обсъждане. Предстои отразяване на забележки и на предложения, ако има такива и постъпят в процедурата, и след това предстои Висш експертен екологичен съвет да се произнесе по оценка въздействие върху околната среда. Ако конкретно мога да дам думата на директора на изпълнителната агенция да каже нещо по-конкретно относно процедурите. Да, заповядайте, няма проблем, заповядайте. Само на микрофона, ако може, да се представите. Русалина Ежиева, съм изпълняващ длъжността изпълнителен директор на агенцията.
Роселина Инжиева, изпълняващ длъжността изпълнителен директор на агенцията, относно процедурата. В момента да допълня господин Димитров, тя е на етап отразяване на бележките от общественото обсъждане и изискване на допълнителна информация от оператора. Предстои съгласуване на проекта на комплексното разрешително с оператора и след това, както каза господин Димитров, ВС. Относно конкретните ви въпроси, които бяха свързани с условията и контролната дейност, за условията, ако позволите, мога да отговоря допълнително писмено, а относно контролната дейност, съответно ресорната регионална инспекция. Благодаря. Някой друг иска ли да допълни от колегите от МОСВ нещо или? Не виждам. Госпожо Султанова, имате думата за реплика. Заповядайте. Благодаря ви, господин председателстващ. Аз приемам вашия коментар. Ако съм удължила времето, държа да се спазват сроковете, но вие знаете, че провеждаме така или иначе изключително рядко контрол на Министерството. И поради тази причина, вероятно са се натрупали въпроси и неща, които следва да обсъдим. Така че вярвам, че ще приложите този подход към абсолютно всички. Отново не получих конкретен отговор. Съжалявам, господин министър, колеги, но отговор регионалната инспекция по околна среда и водите отговаря за контрола и никой от вас да не може да даде малко повече конкретика. Не на мен. В момента ни гледат много хора. И продължаваме да даваме обтекаеми отговори и да не отговорим на обществото какво всъщност ние правим. Точно защото им отговаряме по такъв начин, оставаме съмнение в тях, че се върши нещо наредно. Хората са притеснени и аз това вече няколко пъти повдигам този въпрос. И регионална инспекция по околна среда отговаря. Добре, кажете как в момента осъществява контрола. Колегата, който е отговорен за координация на РИОСа, на регионалните инспекции, моля да отговори. Уважаема госпожо Султанова, обръщам внимание, че в момента сме в процедура. Няма действаща такава инсталация, за да се осъществява контрол на нещо, което ще стане в бъдеще. Как да няма действаща? РИОС Сливен има действащо комплексно разрешително да изгаря RDF. Как осъществявате в момента контрол върху това? В Сливен са, доколкото знам, са две горивни инсталации. Едната има разрешително за изгаряне на RDF, другата няма. Да. Комплексното разрешително в момента и процедурата по ОВОС се касае за втората горивна инсталация и увеличаване на капацитета на първата. В момента е в процедура. Добре, как се осъществява контрола на в момента действащата инсталация, която и в момента има действащо разрешително за изгаряне на RDF? Може ли някой да отговори? Колегите от РИОСВ осъществяват регулярни проверки на тези съоръжения, горивни съоръжения и по комплексното разрешително, и по спазване на условията по комплексното разрешително. Контролирате ли диоксини, господин министър? Може ли някой да отговори? Отново казвам, не на мен. Аз вероятно знам отговора, но хората, които ни гледат. Госпожо Султанова, аз се извинявам, че се намесвам, но вече влязохме в някакъв диалогов режим. Въпроси и отговори, то станаха контрреплики. Разбирам, че няма да получа отговор на въпросите си. Благодаря. Моята препоръка към вас е да ги конкретизирате писменно и вярвам, че колегите от МОСВ ще ви отговорят в най-кратък срок, така че има ред, може и през парламентарен контрол, може и с лична кореспонденция, знаете, така че задайте ги въпросите писменно, защото те са много въпроси. Вие в момента не може да зададете всички въпроси по правилника, така че да, така че аз се извинявам, че отнемам думата, но... Разбирам ви, приключвам наистина, но не получих